Здравейте, приятели на Дни на предизвикателствата! Ние сме дамски отбор по рафтинг, който представя България на европейско и световно ниво. Искаме да ви покажем света на гребена на вълната. Изминалата година беше изпълнена с интересни предизвикателства, дълги пътувания и различни емоции, бурни реки. Първо предизвикателство. Световно първенство R6 2015 Уест Ява Ситарик Ривър. Предизвикателството изпълнено. Следващо предизвикателство – Еврокупа 2016. Нишава Ривър, Върбърс Ривър, Струма Ривър. Резултат от предизвикателството – носители на Еврокупа 2016. Следващо приключение – Европейско първенство R4 2016. Тацен Artificial Race Кърка Ривър. Do you wanna ride the house and turn this mother out? Bad girls, are you with us? And if you're
Най-добрият резултат от това състезание е 7-о място в дисциплината слалом. Предизвикателствата не са приключили. Предстои Еврокупа 2017 и Световно първенство в Япония.